Как се искат пари на френски? План монет променжен. Мазан. И как благодариш? Всичко. Поздравявам го, викам божу. Ако ми даде, ако не ми даде, продължавам на другите колеги. Кое беше първото, което научи на френски? В смисъл, първите думи ли? Първите думи, да. Аз си ги знаех от България. Бонжур, сава. Потет, адома. Божу, мерси и това е. А как просиш? С табела. Йордане, какво пише на тая табела? И аз не мога да ти кажем точно какво. Табела. Кой ти я написа? Аз. Така ми е направена. Кой ти я направи? Един стар колега, той си замина. Какво пише на нея? Сивопле, това го вече ресто, това мерси. Уно пиес. Аутикет ресто. Променже. Тискет, това да ме купон. Преведи.